която вече е приключена. Не е задължително на петък 13 да ви се случи нещо лошо. На днешния ден са възможни и положителни обрати. Това каза в предаването Всеки ден с ТВН астрологът Крея. Нумерологично 13 е плюс 1 на 4. Тоест 4 планетата, числото на планетата Уран, която е свързана с внезапните обрати. Mm-hmm. Тя е сравнително ново открита. Тук говорим за светкавици, гръмотевици, електричество, нещо, което штрак много бързо се случва. Драма, огромна драма. И всъщност е, не, но те са внезапни обрати, в смисъл те имат да бъдат в посока добро или в посока зло. Русенци като че ли не са фаталисти. За едни петък 13 дори носи късмет, а за други е просто дата. Аз вярвам в положителното относно петък 13. Какво, например? Еми, че само хубави неща се случват тогава. Никой не ми е вярвал на петък 13. Защо? Не знам, суеверие. Какво ви се случва в този ден? Ами, всичко вари на кръг. Мисля, че не е фатален ден и мисля, че котките не са опасни животинки. А черните котки? Също. Животинка, както има бели хора и черни хора, така има и животинки. А ако черна котка ви мине пътя, как бихте реагирали? Нищо, казвам само така. Палците, нищо друго. 13 е нечетно естествено число. Следва 12 и предхожда 14. То е просто и се дели на едно и на себе си. Математикът Митко Кунчев ни разкри тайната на 2015. Тази година 2015 числото се представя като произведение 5 по 13 по 31, което е доста интересно съвпадение, защото 13 и 31 са обърнати обратно цифрите. Някои хора мислят, че черната котка носи нещастие. Други я обожават и дори си я гледат като домашен любимец. Дали да вярваме или не на суеверията е въпрос на личен избор.